Фондация «Направи добро за непознат», основана в памет на Виктория Маринова, постави началото на още една своя мисия – нова играчка за всяко дете. Активисти на фондацията днес обиколиха 5 населени места в община Ветово и подариха нови играчки на 33 деца от региона, чието родители или настойници изпитват сериозни затруднения и нямат възможност да ги зарадват за празниците. Бусът на фондация «Направи добро за непознат» посети град Ветово, град Сеново, селата Глоджево, Смирненски и Кривня и дари усмивки на мълчугани от социално слаби семейства, както и на деца-сираци и на младежи в неравностойно или затруднено положение. Децата получиха индивидуални подаръци в зависимост от специалните си потребности или интереси. Представители на местните администрации благодариха за вниманието от страна на фондацията. Благодарим на фондация «Направи добро за един непознат», че има такива прекрасни инициативи в памет на Виктория Маринова и да зарадваме повече хора и да ги накараме да направят едно добро за непознат и така нататък да се превърне в аритметична, в геометрична прогресия. Да сте живи и здрави, че ни обърнахте внимание на селото, особено на това детенце, което имаше нужда от такъв скъп подарък за него. Още имат да ви благодаря за вниманието. Да сте живи и здрави, весело посрещане новата година. Благодаря много за тази инициатива, я подкрепям. Благодаря от името на родителите, защото тези деца наистина, не казвам, че са забравени, но малко можем да направим в населените места за тях. Още веднъж благодаря и продължавайте да правите добро. Родителите и близките на деца с увреждания благодарят на фондацията «Направи добро за непознат». Трогнат сме от жеста. От това, че заделихте от собственото си време да се интересувате от нашите малки, красиви и добри деца. «Направи добро за непознат» стартира и кампания за събирането на употребявани, но запазени детски дрехи, обувки и играчки, които ще бъдат дарени на децата от община Ветово и на други мълчугани, които имат нужда от тях. Защото радостта в очите на децата е в основата на общата ни доброта като хора. Защото децата трябва да имат свои нови играчки, да имат дрешки и топли обувки. А вече ненужното за някого често е много чакано от някой друг непознат човек. Пунктовете, в които може да занесете вещи за целите на кампанията, са обявени на Facebook страницата на фондация «Направи добро за непознат».